клип ще играем Черна роза. И тук е Илян и Кръщун. Здравейте! Илян ще играе, аз ще снимам. Много сме оплашени, затова вие... О, шит, какво става, бе? Фенерчето пак бъгва. Фенерчето му бъгва. Фенерчето му Ако бъгва. искате, вие се затваряте Черната очите. роза ще изкочи. Тя така ли се казва? What the hell? О, по дяволите! What? Казвам ви, това е дух. Да, знам, че е дух, той изкочи от ковчега. Да. Ги взем златния ключ. О, дами господа, ще снимам далеч. Ето я пак. Ама ти ще умреш, ма, Патка. Ти тъпа ли си, бе, Патко? Ти тъпа ли си или не? Аз няма да гледам. Да, не знам. Страхливо пиле. Чихо бе, бе. Какво ми снима? Се едно. Айде, фенерчето се оправи. Качваме се нагоре. И дами господа, тук ще има нещо. Със Който може сигурност. да ви оплаши. Затова затваряйте очи. Това е всичко от този клип. Харесайте, абонирайте се и не ви Но препоръчвам. това не е краят. И не препоръчвам да играете тази игра. И довиждане от мен и до скоро. И от тях довиждане. Довиждане!